Здравейте, приятели! Вие сте с рубриката Не коментарът на Тишо, а повод за поредната ни среща с събитията от изминалите 24 часа. Както много пъти до сега съм призувавал, явно видно е от изявите на някои политически лидери, визирам директно лицето Кирил Петков Петков, че трябва да се въведат а, спешни тестове за употреба на психотропни вещества, наркотици и алкохол в парламента. Тъй като след вчерашните му изяви, а и днешната му поява в а, една от те наречените национални телевизии, а по мое определение казионната BTV, а, същият а, този индивид беше в а, видимо неадекватно състояние. Всъщност това е видно и от а, всички български граждани, а, които търпят а, издевателствата и упражненията в това да се прави на управник на Кирил Петков от появяването му до днес. Всъщност, радостното в това, че се разглавя въпросната сглобка е, че този човек, както и ортака му шарлатани на Сен Василев и при съдружните им лица, които се появиха от нищото в българската политика, повече няма да се докоснат до властта, ако в българските граждани поне малко от малко се е събудил разума и са видели, Крайна сметка, най-накрая реалните лица на тези хора, които всъщност, както твърдя, от почти ден първи са едни дребни мошенници, както по-късно този, който не ги натресе, ги нарече шарлатани и все още не поема отговорност за това, което стори на държавата с а, спускането в властта и промотирането на. Тези зловредни образования Кирил Петков, Асен Василев, Христо Иванов и Атанас Атанасов, който не знам защо все още го наричат генерал, особено след вчерашните му мазни а, опити да се моли на Бойко Борисов. Или иначе казано, единственото нещо, което е по-гнусно и се е появявало в българската политика от Герпи ДПС, това е. П -п Сами по себе си те бяха гнусни, когато бяха по-отделно на предните избори, продължаваме промяната и демократична България, но събрани заедно се видя, че това е наистина най-тежката утайка и тиняк в българския политически живот. Погледнато реално, тези хора нямат елементарна експертиза и елементарно понятие от това как се правят закони и как се управлява държава. Погледнато в биографите им и в нещата, които те са правили, ясно се вижда за човек, който е непредобеден и за което бях обвиняван постоянно, че го алармирам от много време, че тези хора нямат дори успешни бизнеси. За Асен Василев стана ясно, че със всеки един, с който той е бил съдружник, после съдружникът му го е съдил и осъждал за кражби, плагиатство и шарлатания. При Кирил Петков нещата стоят по идентичен начин, тъй като от самото начало се знаеше, че тъй наречения провиотик, който той продавал успешно, го е рекламирал с измама и опрал инфри, която даже не знаеше за съществуването на този напукан с най-разни психотропни вещества човечец, който се упражняваше в това да се прави на държавник. Та даже го направиха и министър-председател. От посолството, посолствата и с любезното съдействие на мозъчния тръст в президентството, откъдето ни ги промотираха и рекламираха по-назад във времето. Тук отново се обръщам към Радев. Нека да излезе и да каже каква е била сделката с Прокопиев, когато са му закарани тия три индивида там и как той прие и ни натресе. Двама от тях, които са реално кадри на Герб. Визирам лицата Асен Василев и Николай Денков, които назад във времето активно са работили по структурите на Герб във властта. Единият е бил министр на финансите, служебен, а другият правеше образователната програма, която самият той сам критикуваше и казваше, че трябва да се реформира. А тази образователна програма, виждате какви резултати дава при нашите деца. Така че това е много интересно. Другото нещо, което държа да, да, да изкоментирам е поведението, цялостното поведение на Герпи ДПС, които в крайна сметка си поиграха като котка с храната си. Както днес излезе а, едно определение от един бивш кадър на Продължаваме промяната и човек, който искаше по втория начин също да приватизира български почти, които са конкуренция на фирмата Моеконтия, предвид Николай Събев, който каза, че ППДБ са сексуална играчка в ръцете на доминант, това е самата истина. Такъв политически секс и такова политическо изнасилване, каквото направиха Делян Певски и Бойко Борисов с Кирил Петков, Асен Василев, Христо Иванов, Атанас Атанасов и при съдружните им а, там а, депутатчета ние не сме виждали в по-новата по-средната и по-стара българска история такава употреба за сексуално удоволствие игра с мишчици просто надали скоро ще видим и не мога да разбера когато един човек Приятно напукан или употребил пици с кристали, преди да се изказва вчера в парламента с този пато, с който говореше, не осъзнава какви неща изрича. И няма ли кой да му набие един шамар зад врата на този неадекватни Кирил Петков и да му каже, че брутално се излага пред цялата нация, а и пред чуждестранните партньори. От друга страна, Признанието на Бойко Борисов, че са обаждали външни министри и отговорни фактори от партньорите, за да лобират за исканията на Кирил Петков и за самия Кирил Петков, тотално потвърждава изтеклите записи, за които тъй наречените журналисти от тъй наречените национални медии мълчат като риби и не задават въпроси на въпросните четирима председатели или каквото са там в а, този тумор. Продължаваме промяната. ППДБ. Също така ми е интересно защо външния министр, който е в оставка и все още е действаш, Мария Габриел, след такова изказване на лидера си Бойко Борисов, не извика посланниците на въпросните държави, от които са се обаждали хора, за да лобират за продължаване промяната и демократична България, респективно за Кирил Петков и Христо Иванов, и да им връчи предупредителна нота за това да не се месят във вътрешните работи на суверенна държава. Аз не съм чул никъде по света български посланници да се обажат на германския канцлер или на френския президент, за да лобират за министри и коалиции. Това не съм го чул да се случва и в Съединените щати, които също са ни партньор. Така че, реципрочно би трябвало по същия начин да реагираме и ние. Гнусно беше изказването на Габриел, че е съгласувала действията си с посолството и посолството, когато излезе в един нарочен брифинг. Гнусно и това, че преди нея Асен Василев и Кирил Петков обясняваха, че са съгласували целият този пахви, пасхвил и целият този цирк, който ни спретнаха през тези 9 месеца, отново с посолството и посолството. Още по-гнусно е, ако продължава да има български граждани, които да имат доверие на тези партии и субекти. Визирам и ГЕРБ, СДС и ДПС и ППДБ като едни политически тумори, които влекат България към поредна национална катастрофа. И ако на някой не му е ясно, ние сме на ръба на тази национална катастрофа и тотално сме предали управлението на държавата ни на посолство, посолства и чужди политици на чужди държави. Всичко това с любезното съдействие на Бойко Борисов, Делян Перски, Кирил Петков, Христо Иванов, Атанасов и Асен Василев. Или иначе казвам, те говорят за служби, говорят за шпионаж, а всъщност самите те са шпиони, които работят за чужди служби, чужди правителства и чужди посолства, което е наказуемо по българските закони и по член 103 от наказателния кодекс би трябвало да бъдат осъдени и да лежат 20 години в българските затвори. Това е истината и в крайна сметка трябва да си я кажем, а и те трябва да я приемат. А и вие, т.е. ние като граждани, трябва да изпълним нашия дълг и в крайна сметка, ако прокуратурата и Министерството на вътрешните работи не иска да си свърши работата, да направим граждански арест и да ги дадем на съответните компетентни органи, пък да видим дали те ще си свършат работата и дали ще имат топки за това. Тъй като е ясно от всички действия и всички изказвания на управляващите в момента става ясно, че те са нарушили закона и конституцията и са направили държавен преврат и дър... национално предателство, като работят за чужди служби, чужди държави в ущърп на интересите на българската държава и Българския народ. Това е самата истина, и колкото и да е неприятна, тя е такава. И докато става ясно, все повече, че мафията, което го повтарям от ден първи с назначаването на Калин Стоянов е назначила свой човек да управлява Министерството на вътрешните работи. Стои и ние стоим безучастно и гледаме всичко това, до тогава те ще си разиграват коня, както искат. И истината е следната че продължаваме промяната и демократична България, респективно Кирил Петков и Христо Иванов, наистина изпраха Бойко Борисов и Делян Пеевски, върнаха ги на власт въпреки че Пеевски е санкциониран по Магницки, вече трябваше да има запор на сметките на движението за права и свободи по подобие на българско лято. Те продължават да стоят на свобода и да търсят някакво народно доверие. Сутринта бях изумен от наглоста на Кирил Петков, който бленуваше и обясняваше как те на следващите избори ще са първа политическа сила и ще ли да поставят условия с кой да управляват и с кой не. Този човек или наистина, в който съм почти убеден на 99% полза силни наркотици и психотропни вещества и е със замъглен мозък, или в крайна сметка фантазията му е толкова развинтена, че може да надмине всичките научно-фантастични романи, които сме чели като деца от световно известни автори. Не знам до кога ще трябва да търпим такива индивиди да губят и телевизионно време, и времето на нацията, както и време за политически решения. Непрекъснато се говори за реформи, непрекъснато се говори за а, някакъв евроатлантизъм, който всъщност е чисто безродничество, но в крайна сметка от 89-та година насам, ние непрекъснато живееме в една държава, която се реформира от преди. Кое е това преди? Никой не може да каже. Само знам, че същите тези хора, Христо Иванов, СИА и компания и тези, които в момента направиха продължаваме промяната Демократична България коалиция, в редовете на реформаторския блок крепиха на власт Борисов цели три години преди той да ги приключи тогава веднъж, а сега само 9 месец. На всичкото отгоре сутринта с половиността Кирил Петков заяви, че Румяна Бачварова, едно лице, което е провален политик, което беше част от правителството на Борисов, което е приближено до Цветан Цветанов, е било предлагано отново за министр на вътрешните работи, на въпросните преговори с преговорния екип на Борисов. Вие нали се сещате какво означава това? Тази женичка след като бе провалена като вице-премьер и като министр на вътрешните работи си подада оставката тогава, беше удобно пенсионирана в дипломатическия корпус и бе посланник в държавата Израел. Странно, нали? И изведнъж оттам се връща и се предлага отново, само че този път от Кирил Петков и Христо Иванов за министр на вътрешните работи. Разбирате ли каква е подигравката? Разбирате ли къде прозира ръката на Цветан Цветанов в момента? И ако наистина чавка ви изпила мозъка, на следващите избори, тези, които не са твърд електорат и са гласували за тази формация, която излъга целокупния български народ, че няма да прави коалиция с ГЕРБ, нито с техен мандат, нито с тяхно участие под никаква форма, гласувайте, отново за тях и после си сърбайте по парата. Ако сте наистина хора, които мислите за България, ще гласувате ли за ГЕРБ и за Делян Пеевски, единия санкциониран по Магницки, другия заплашен от това, че ще бъде вкаран в списъка, крал обирал държавата от 2007-2008 година та до днес и който иска да узурпира еднолично властта отново и да се върне на премиерския пост за да продължава да пълни шкафчета и чекмеджета. Още повече, казах ви го един път, ще го повторя и пак. Истината за разглавянето на сглобката не са нито службите, нито реформите, тъй като те са нефелни, некадърни и много скоро при назначаването в служебно правителство ще видите гения на реформите в кавички Христо Иванов, какво е сътворил с другия гений на правните науки Делян Пеевски. И двамата разбират от право, колкото магаре от пишеща машина. Но в крайна сметка на бял кон Христо Иванов и Кирил Петков върнаха Пеевски и Борисов на власт. И в момента се виждат плодовете от всичко това, от всичките им неадекватни действия, жаждата им за власт, за овладяване на далаверите на Борисов и Пеевски и за това да крадат заедно, тъй като не можаха да се разберат с президентските хора как да си разделят плячката преди няколко години. Това е простата истина за всичко това, което се случва в българския политически живот. И крайно време да се събудите, а не да ми задавате въпроса, вие господин Василев какво правите? Вчера написах, днес ще го повторя пак. Аз по площадите не бях за такава България. Не бях за възстановяването на един фашистски режим, който възстановиха, продължаваме промяната и демократична България заедно с герпи и ДПС. Не съм бил за това да се ограничава свободата на словото и ние да не можем да слушаме определени чужди медии. Визирам забраната на руски медии и за това да се информираме какво се случва реално на фронта от двете страни, да виждаме и двете гледни точки. В крайна сметка, с това си действие, тези уж демократи нарушиха нашите конституционни права за информираност. При положение, че България е подписала харта за правата на човека, а едно от изкомните човешки права е правото. На информация. За какви демократи и за какви евроатлантици говорим въобще тогава? Само това нещо е достатъчно тези хора да бъдат хвърлени на бонището на българската политическа история и на българската история, като дебело бъдат зачертани с черен химикал и никога повече да не им бъде давана възможност да се докосват до властта. Приказките, че правителство и управление без. Герб ДПС и ППДБ не може да има с абсолютна лъжа, манипулация и пропаганда на чужди служби, на медии, които са овладяни от чужди държави и правят. Пропаганда, която е антибългарска. Има достатъчно български партии, достатъчно българи, които милеят за България и искат България да се развива по един нормален път, да възстанови отношенията си с Русия, с Украина, войната да приключи, да бъдем естествено добри партньори с европейските държави, но при взаимно изгодни условия. Лицемерните истории да се излиза сега от НАТО, пък да не се излиза при положение, че след два дни приключват договора, също са идиотски. И съветвам, Костадин Костадинов да не пренатяга пружината си на късмет и популизъм, тъй като всяка тема, която той хвана, която беше от а, национално значение, той я принизи така, че да услужи на властта. По какви причини не знам, той да си каже. И съм сигурен, че сега много хора, които го харесват, ще хвърлят един хейт, но ако седнат и се замислят, ще видят, че съм абсолютно прав. Няма тема която този човек да не яхна, която да беше от значение за огромна част от българите, да не я съсипа и да не я хвърли в кофта. И мога да ви изброя доста такива. Така че предстоят избори, съдбоносни избори за България, за това на къде тя ще тръгне след като ни доведоха, пак казвам, на ръба на национална катастрофа. Опичете си я къла, уважаеми българи, и мислете за кого ще гласуват. И ще ви кажа само едно нещо. Повърхността на едно тихо езеро никога не може да ви даде ясна представа за това каква е неговата дълбочина и каква тиня се крие отдолу. Така че надникнете в дълбочина във всяка една от политическите сили и техните действия през последните няколко години и тогава направете своя избор за тези, които реално са работили и мислят за България, които са а, а, имали идеята България да се промени, и тези, които са правили мимикрия на патриотизъм, и онези четири, които ги споменах, които управляваха допреди малко, които откровенно продадоха България и българските национални интереси. Толкова от мен в не коментара на Тишо. Вие бъдете здрави и си отваряйте очите, ушите, а най-вече ума, мислете с главите си. Защото България има нужда от всеки един трезвомислещ българин, за да може да продължи да съществува, след като я хвърлиха в лапите на неолибералните фашисти, сорос и всякакви такива глобалисти, които искат да ни затрият като народ, нация, традиции и ценности. Да живее България!